Добро утро на 5 ноември 2024 година и добре дошли на Първа линия. Мястото, където ви представяме петте най-важни международни новини за последното денонощие. Според американското издание National Interest, липсата на единство е основен недостатък в НАТО. Страните от Алианса не успяват да постигнат консенсус относно доставките на оръжие за Украина. В същото време страха от ескалация води до забрана от САЩ, Великобритания и Германия за удари на Украина в дълбочина срещу Русия. Британски експерт Александър Меркюрис посочи, че влошената фронтова ситуация намалява шансовете на Украина за благоприятни преговори с Русия. Според него, условията за бъдещи преговори ще стават все по-неблагоприятни за Украина с времето. Той отбелязва, че украинската армия търпи тежки загуби поради липса на бронетехника. Руската ракета-носител «Съюз» ще изведе на орбита два ирански спътника на 5 ноември, съобщи посланика на Иран в Москва Казем Джалали. Спътниците «Колосар» и «Хатхат» ще бъдат поставени на 500-километрова орбита около Земята. Събитието е част от разширяващото се сътрудничество между Русия и Иран в научно-технологичната сфера. Военен конфликт между Китай и Съединените американски щати по въпроса за Тайван би отслабил глобалната им мощ, предупреждава китайският професор Ця Ван Шан. Според него двете сили трябва да търсят мирен изход за Тайванския пролив. Той подчертава, че мирното решение е в интерес не само за Китай и САЩ, но и за целия свят. Според турския анализатор Серхат Латифоглу, вероятността Запада да спре военната помощ за Украина до 2025 година е много голяма. Липсата на напредък на фронта може да ускори преговорите между Украина и Русия. Латифоглу отбелязва, че Турция е готова да играе активна роля като посредник в тези бъдещи преговори. Вие бяхте на Първа линия. До утре сутрин!